Danke vielmals, Frau Panayotova. Госпожа Панайотова. Председател, уважаеми колеги, механизмът за сътрудничество и проверка между Европейската комисия и България през последните години еволюира от мотиватор за реформи в механизъм по-скоро за сътрудничество, отколкото за проверка. С решението в продължение на 18 месеца страната ни да не е поставена под мониторинг чрез междинни доклади и респективно създадената възможност да бъдат постигнати конкретни резултати на база вече изградената институционална и нормативна рамка, Европейската комисия отчете политическата воля за реформи в България и гласуваното доверие към българските институции. Правителството на Борисов винаги е подхождало държавнически към и в последните години бяха изпълнени голяма част от направените препоръки. Не е леко решение за мнозинството, което често ставаше само в гласуването на закони, като отнемане в полза на държавата на незаконно придобито имущество, създаването на специализиран съд и прокуратура, въвеждането на прозрачни процедури за избор на членове на Висшия съдебен съвет и главен прокурор. В съдебната система също се наблюдава наличието на хора, които искат да я променят и създават среда на нетърпимост към отрицателните проявления в нея. Въпросът обаче днес е какво правим с механизма от тук нататък, защото се очертават три основни момента. Първо, възможността за налагане на предпазна клауза вече не съществува поради изтичане на 3-годишния период, в който можеше да бъде наложена. Поради тази причина механизмът губи до голяма степен своето първоначално предназначение и се превръща в не особено ефективен инструмент както за самата Европейска комисия, така и за страните. Второ, все по-често механизмът бива използван за вътрешнополитически дебати, което е налице и днес, или за налагане на допълнителни условности от определени държави членки по въпроси както за Шенген, така и за свободното движение на работници в Европейския съюз. Трето, от 2013 година Европейската комисия стартира нова инициатива за европейски антикорупционни доклади и считам, господин комисар, че това би било един от възможните пътища за продължаване на взаимодействието вече не само с България и Румъния, а и с всички останали страни. В заключение, господин председател, с оглед на горе изложеното и на обратимостта на реформите, провеждани в България, считам, че следва да се обсъди възможността за изготвяне на стратегия за отпадане действието на механизма. Благодаря. Danke vielmals, Madame Crétu. Госпожа Крецу, ясно е, че механизмът за сътрудничество и проверка е изключение от правилата на Европейския съюз, тъй като той засяга само две държави членки и критерии